въпреки че сме от Пиринска Македония, все пак смета го като наш, наш празник. Чувстваме се като днешни. Идваме редовно последните години, доволни сме винаги. Най-светният македонски празник, символ на свободата. Кай нас българите го чувстват, го празнува како нихен български, не ни признават, но борбата продължува. Един човек нема ли най-малкото националното достоинство да се запази, защо го носи това името човек? Човек ли е?